Здравейте, приятели на Макса от България! Аз съм Жудо и Кейпликатор, а вие сте със следващият влог. Сега този път ще разправям как аджеба аз си купих таблета, понеже доста потребители го питаха откъде съм го купил, как се нава работата и всичко как си му реда. Да, не съм взимал нищо. Как се получиха нещата? Аз и Николай решихме, че дойде време аз да си купя таблета, бях събрал вече парите и аз и Николай отидахме да го купим. Съответно беше мен и приятелката ми, която в момента не иска да се покаже отново в ефир. Отиваме ние, нали всички как си му е реда, пробяхме тримата и отидохме до Техно... Полис! Да. Избрах си таблета, всичко точно, виждам един консултант и казвам, може ли за малко да дойдете, че съм си избрал таблет и искам вашето професионално мнение. Което в случая никак не беше професионално. Аз вместо да получа разбирането, което мислих, че ще получа, аз се обърках още повече. Таблета беше супер, всичко си беше както трябва, прибрахме се в нас, аз съм доволен, всички са доволни и реших да си сваля някоя игра. Какво се оказа? Еми, той игрите не ги намира въобще. Subway въобще не излиза в каталога с игри. Да не говорим за 3D, 3D Drag Racing, 4x4 Drag Racing, как се водеше това? Racing, Real Racing 3. Ама нищо не излиза, само излизаше това Doodle Jump, което е двупотопна игра. Съответно, чудех се доста, таблета ми хареса доста, нали, така интересен си беше и беше пластмасов. Както знаете, в момента моят е железен отзад корпуса. Решихме, че ще го връщаме. Просто някакси ни удари това в емоциите. Естествено, отидахме с Никито, доста така надъхани, Колю, маневриста, тракториста, снайпериста, багериста и целия му блясък. Отиваме ние и казваме, искаме да върнем тази стока, купена е преди по-малко от 2 часа. Съответно ни казаха, че няма как да стане това, ако не отидем през рекламацията, където от другия въпрос, там чакахме поне 1-45 минути и взе да се стъмва. Обяснихме за какво става въпрос, жената беше тъй добра, че да викне дори управителя. И ще избухне някакъв жесток скандал просто. И обяснихме, че не е това, което са ни представили в реална сметка и върнаха ни в крайна сметка пари. Съответно, дойде време да купим следващия таблет. Понеже някакси разкарвал съм си толкова време, цял ден съм си загубил да се прибера накрая без таблет, някакси не се вързва. Те отидахме до мола. Изразих се малко повече пари, но пък смятам, че всеки един лев от това си заслужаваше, понеже сега таблета ми влиза в страхотна употреба просто. Практичен, мъничък и доста така аксесуари има към него, бих добавил. Понеже в последните няколко дена намерих, че в самия комплект имам едно такова кабелче, което позволява да включвам към него флашки, мишки, клавиатури и всичко, що има USB. Отидохме, всичко беше точно, видяхме този таблет, хареса ни. Характеристиките също бяха много впечатляващи и интересното в случая е, че тук има страшни мухи. Интересното в случая беше, че беше последната бройка. И просто казахме, че ще го вземем. Но с този претекст, че искаме да го пробваме още там. Съответно, те ни го отвориха, прегледахме, видяхме само, че излиза всичко и просто изпаднахме в някаква еуфория. Оле, глътнах муха. Всичко потръгна както си мърда. Отидахме в нас, разбаковахме всичко, пробвахме, всичко си вървеше и знаете, след това имаше и анбоксинг. Това беше този кратък влог за този момент. Надявам се да ви беше интересно и забавно. Коментирайте, гласувайте, абонирайте се за нас и до следващия път!